Какво са хора, аз съм Георги Смелкосов и днес ще разкажа една история. Историята се съкръщава гално в Германия. Когато бях малък, там имаше, винаги имало един побойник. Във всяко едно училище си има по един такъв тапанар, накратко казвам, който не учи и се карва слаби оценки. Историята ще ви кажа, не го повтаряйте в училище, защото на вас може да ви се случи нещо лошо на това дете израсли. Така. Всяко училище има един побойник и той, всеки се качеше, който му се опълчи, го биеше и нашия решил да се кача мен. Тъй като той тренираше борба, никой не щеше да ми помогне. Аз нищо не тренирам, викам какъв е то, ме закачаше ме един, втори път, трети, четвърти. И аз вече почвам ми омразва и аз му пращам такова писмо. Ще ти кажете, ама ти скоро си го написал това писмо, бе. Ми е написал го. На германски, на немски, на немски. На немски качих го. Дал на един мой приятел, който беше приятел на побойника. Му казах да му предаде това писмо. И той му го предаде. Писмото се стоеше от няколко думи. Ела пред нас, за да се разберем по мъжки. И след като аз не съм тренирал бокс. Да, тренирал съм 3 месеца бокс. И той беше дошъл. Той дойде, аз бях си взел един колан за самозащита, Не знаете от нея старомодните колани. Старо коланче. Бях си го взел. И той беше ми взел колана, че това е колана. Той някой ми го беше взел, дръпна ми го от ръката, някой ми го хвърли. Той тренира борба. И аз не знам какво да правя и почвам да го удрям гърба хипермощната. Още взето той се казваше Кан, живееше над нас на 7 етаж. А не бяхме на първия, така че малко се движдахме. И защо не му обръщах внимание, бих казал аз. Още взето, спихме се, посинихме от целия гръб. После се прибрах от Сайко да реши там долу на земята. И така никой не разбра за това, защото му казах, че ако кажа на някой, ще му посина цялото лице. Сега не казвайте, бах ти побойника си, Майя, къв си ти, да си да се бием ние двамата. Не казвам, че съм побойник. Просто не се бийте в училище, защото аз съм бил много малък и съм бил много тъп. И просто може да му чупите някое ребро, така без да искате, ще го карате в болница. И ще стане нещо лошо, а вие не искате това. Полуката е, не се бийте с разни разбойници, оставете си да правят когато си искат. Само ако ви закачат вас, кажете им да ви остават, защото ще кажете на учителта. Полуката днеска на практика нещо съм бил ужасно тъп. И момчето, след като го набих, станахме много добри приятели. Полуката е това, да не се биете в училище, колкото и дразнеш. Ще завие едно хлапе, да го понасите, смисъл. Скажете го на учител, ако ви прави нещо, дори ако това не помогне вече на директора, ако се налага, естествено. Ако е направил нещо лошо на директора, ако ви заплашва ви бие, и родител извикайте. Не се бийте в училище. Вече има полуки в моите клипове, фак. Що не знам. Няма си видите да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате за моя канал, за да не изпуснете видео, натиснете камбанката
и до скоро. Също така, не забравя, че това видео е снимало 12 часа и 33 минути. Ще бъде качано, не знам кога. Добре, до следващия път. Чао!